Здравейте, брати! Днес се правя две видеа. Ти първото, после се правят второто. И ако искате да се абонирате, натиснете камбанката и лайк. А сега да се почвам. Сега съм на центъра тук. Както виждате, аз съм болен. И хора на сиести. И сега ще видите аз какво прави един ютубър. Разкажа по пърдалката. Да. Като щупи телефона, ще ма умник. Да. Аз ще го стопих, за да го държа здраво. Сега ще видите как. Той има пара за него. Да ви казвам нещо. Вие идващи в центъра, може да ме видите. Тук се казва, село се казва село Овча могила. Елате, може да играем някой път с вас. И от мене, приятели. Чао!